властта, YouTube, обратно сме тук и днеска ни последния ден в Дубай. До сега, както видяхте, оправяхме багажи, магажи направо. Мислех с приятел, че се върна с по-малко багаж, връщам се с три чанти отгоре, валката и той с една, която трябва повече неща, мой стан. Обзето днеска ден е хаотичен, защото полета ще ни е много късен. 9 часа летим вечерта, пристигаме 1:30 в Букурещ и оттам имаме още около 2 часа до Русе, час половина, така че ще се легне около 3:30-4 сутринта. Ще легне да се спия, сме станали в 6 часа. Аз съм станал в 5, защото не можах да спа нещо. Направих с кардиото, много съм подут днеска. По-лин съм от другите дни, просто съм подут, защото я ядох много зеленини. Предната вечер, понеже бях мега гладен, това е грешка, която не трябва да правите. Не прекалявайте с фибрите, понеже или ще ходите до туалетна, или няма да ходите до туалетна, ще ви подуят, че имате коремни болки, които в момента аз имам. Не мога да направя вакуум даже. В момента отивам в Starbucks, взема едно кафе да се надявам на перше. И след това отиваме към залата и общо ще си в Dungeon Gym през останалото време на деня, понеже този ден ще е дълъг, човек. Знаем 24 часа. Какво се поръчвам от Starbucks, като съм в такъв дефицит? Това е нещо, съм намерил, че най-много ме пълни и най-ми достава удоволствие. Поръчвал съм си Ice Americano, най-голямото венти, което е с 4 шота експресо. Горе доме около 200-250 мг кофеин, предполагам. Имам Sugar Free Caramel сироп, 3 пъмпа. Карам да ми слагат канела в самото кафе и го блендират два пъти. Пада на 27 дирама. Става като шейк. Понеже като го блендират и много хубаво става с следа кастани на скрежина, просто от протеините, като съм спрял такива шейкове, това е на същия тир. Става доста количество. Пълни чаша и още малко и половина. 27 дирама, колко? 13 ля. 13 ля. Не знам България колко е кафето в Starbucks, ама предполагам някъде там. И тук е толкова с 13 ля. И не пия Starbucks всеки ден, просто някои дни аз и Валката решаваме да си угодим с Starbucks. Днеска той е на 4 кафета, така че той ще скипне, но на мен ми се пише Starbucks. Искам наистина да ми се отвори корона, понеже се чувствам адски дискомфортно. Но това е бодибилдинга, това е гадната част на бодибилдинга, че трябва да го комбинираш с пътувания и с всичките тези стресове, които са просто неотложни, няма как да ги няма. Приготвяш го и държиш. Good day! Давай! Ето, това е причината защо си поръчвам точно това нещо и го правя последния раз. Защото не получавате една купа, една чаша, а получавате две чаши. И двете са пълни. И нямат никакъв проблем с това нещо. Така че само се енджоувам и двете кафета. Аре, и сега ще стане направо. Добре сме. Преп хак. YouTube. Какво става е, че отирох до аптеката. Понеже, както казах, корема ми е подут от снощи. Освен новото зелени, бях добавил и едно фасъчено масло, което е на марката Професор Nuts. Сега ще обясня за него. Какво точно представлява и какъв е филма с него. Та, филма беше следния. Това фасъчено масло по принцип го ям, защото при него нямате калориите, които реално ги имат в едно фасъчено масло, понеже е минали през такава обработка, която да преработи мазнините и въглехидратите в изцяло фибри. Но имайте предвид, че става въпрос наистина за много фибри. Някои хора използват по 1-2 сървинга от него. Един сървинг е около 30 грама, значи около 60 грама използват на ден, което са 50 калории. От фасъчено масло. И няма да ви казвам какъв вкус има, има наистина много хубав вкус, по-хубав от всяка фасъчени масла, квестия. Обаче филма е следния. Фибрите, които поемате от него, са адски много. Да кажем, вие трябва да си махнете целия прием на зелени неща през деня, зеленчуци, всякакви, които ядете, и да си набавите фибрите изцяло само от 1-2 сървинга от това фасъчено масло. Това беше четя Сан Андреас. Токио Дрифт. Добавих го него към зеленото, което ядох вечерта, и може би и от него ми се оказа подуването. Тото границата е тънка, тази навигация коста. Границата е тънка, дали ще ви подуе или дали ще ви накара да отидете до туалетна. В моят случай ме поду този път. Миналия път ме накара да отидем до туалетна. Този път ме поду. Да съм решил да ги извадя в момента тези масла, но реалната цел, с която отидох до тази аптека, е да се взема едно лекарство, което по принцип не съветвам да се употребява, но ние го употребяваме по принцип преди сцена, за да мога да се изхождаме до туалетна. И това е бизакодил, или по-точно разхлабителни. Или това най-точно е, което се приема вътрешно, не орално. Това просто действа много по-бързо. Това действа от порядъка на 5-10 минути и може да отидете до туалетна. Факта, че ми е подут корема, усещам такъв дискомфорт, ме дразни адски много и ме натоварва психически. И съответно с това идва и задържане на вода. Тази сутрин, заради това килограмите им бяха по-нагоре. И в момента това е единствения вариант, по който мога да го махна. Другия вариант, аз съм го правил него, и то е да
добавя някакво мръсно хранене, хранене, което организма ми и коря ми ще се шокират, че ядам бургер или каквото искате го наречете. Нещо, което по принцип не го ям, защото коря ми ще го възприем по такъв начин, че хем ще почне да обработва храната по-бързо, хем ще мога да отида до туалетна както трябва. Не искам в момента, харесвам ми как говоря с кондиция, твърде добра кондиция имам за времето, което съм преди сцена, и не искам да добавям някакви такива излишни калории, които няма да ми навредят по никакъв начин, могат да ме съживят, но не забравяме, че днеска пътуваме. Имам адски дълъг път, ме очаква, защото съм 24 часа. Няма да е най-добрата опция тоя cheat meal да го вкарам днеска, ако беше примерно, ако пътувахме утре, да го вкарам днеска утре да тренираме едни крака, както имам по график и тогава. Но в този случай просто не е добра оферта. Иначе, разбира се, всеки би си казал, аз ще взема cheat meal, искам cheat meal, искам да се наям. Но не забравяйте, че тоя cheat meal няма да ме наеде първо на първо. Бургер или каквото е. Идеята е cheat meal да се вкараш и да мога да отида до туалетна, не чиста храна. Защото cheat meal е храна по принцип, която буклучава храна, ако мога да се изкажа. Директно буклучава храна, ще кажа, която ще ми раздразни корема и ще ме накара да отида до туалетна. Но пак не е оферта в момента да го направя това нещо, защото, както казах, пътуваме. Единственият вариант, за който се сещам, е просто да използвам бизакодил. Не съветвам никой да го използва това нещо, понеже дразни корема да мога да направя тренировката. Това го виждам като единственото нещо, което мога да направя. Защото имате преди час с него ще изхвърля не само това, което ми се издържава в корема, но аз изхвърлям много електролити, много течности ще изхвърля. Така че, да, общо взето с такава цел го добавяме това нещо днес и се надявам да мога ми оправи. Да ми оправи корема до края на деня и вече да се чувствам окей. Okay. Даже не до края, не до... Що трябва да тренирам след един час горе-долу и после летим. Минахме през столетната. Живота е вече по-хубав. Свърлих 5 литра запас. В момента с прайнтер воркаута, който е креатин, есенциалки, въглехидрат от цикличен декстрин и си слагам допълнително електролити, които си ги взех днеска. Защото електролити трябват. Особено в момента след такова задръсване и отпушване на корема. Съм доста лишен в момента от всякакви електролити. В момента всичко трябва да се възвърне възможно най-бързо. След 1.20 имам около час и половина да свърша тренировката и после заминаваме към летището. Няма да бъде много тежка тренировка днеска, ще внимавам. Все пак ще има и голям път и изпането не знам после как ще. Така че направя на, би казал, средна интензивност. Но ще се преценя как съм. Сега се чувствам окей. Okay. Вече, след като съм минал през туалетната. Днеска тренираме гръб и рамена. И започвам с вгряване на латисимусите, преди да мина през базовите упражнения. Ще правя лат пулдаун, тая машина е много хубава. Ще я направя с андергрип, понеже вече ми писа да направя това нещо тук, колкото да го харесвам. Искам просто малко разнообразие, така че this is the goal. О, много хубава машина, много се усеща. Та единственият проблем в момента, след като съм ползвал подобно нещо за корема, е, че се чувствам много отпаднал. Защото е, нека да не забравяме, че корема ни е най-важният орган, който може, ако не работи както трябва, сме целите преебани. В момента е изтощен и чувствам една умора така, още преди съм започнал да тренирам. Плюс и снощи пак не спах добре. Ще избутам. Ако тези дни може да ги избутате, представете си какво му правите зините, в които се чувствате окей. Okay. Не може всеки ден да е хубав, съжаление. В бодибилдинга има много такива дни, при мен са доста чести. Не скаш, минаваш през сега. Упражнение номер 2. Имаме гребане, което принцип ради е барбел рол. Барбел рол, което аз си го правя, Dorian Yates рол. Обичам го, но просто днеска не ми се прави него. За сметка на това, тази зала имат много хубав уред. Ние машина урете, в който наподобява е барбел рол буквално. Просто имаш облегалка, където си поставиш гърдите. Изпробвах го, харесна ми, така че ще го правя тук. Много хубаво се усеща контракцията, така че две тежки работни. Първа серия 6 до 9, втора серия 8-12, може би и 12-15, зависи как се усещам. Не винаги стоя в този реп рейндж. Нямам фикс. Харесвам да си удрям абсолютно всички репове. Било то 8-ките, 12-ките, 15-ките, 20-ките, харесвам на всякъде да варирам. От както съм обяснил, имате няколко вида мускулни влакна. Те се таргетират по различен начин, на различно товарване. Това ще е рейндж диапазона, две серии и после минаваме към следващото упражнение за гръб.
Това беше 11. Знаеш, че са ми леки. 140. Принципно, Дори не и трябва го правя с 180. Имам много сила там. Ама за сметка на това сега ще направя обратно. Сега ще направя... Това ще го боря за серия, ще го боря за серия да с повече повторения. Сега ще почина малко повече, около 3 минути, 3 минути и половина. И ще направя по-тежката. Така че ще ревърс сет, което е пак друго нещо, което му правите. Шест повторения. Да, ревърс сетовете са малко по-шибани, защото си изцедил малко повече на първата серия. По-леко. И после трябва да смъкнеш повторенията и да направиш по-тежко. Езор. Ама, как кака, харесвам да имам такива вариации и да стресирам мускула по различен начин. Така, растеш. Упражнение номер 3. Пак ще гребем за широк гръб. Единственото нещо, което мога да препоръчаме и това density, тая плътност в гърба, нищо друго не може да ви я докара, освен гребащи движения. Штанги, тибар ролове, барбер ролове, дъмбел ролове, каквото искате. Рол движенията бият всяко едно дърпащо движение. Стане ли въпрос за тикне, за density на гърба? Плътност и дълбочина на български език. Защото имам много хора, които ще ми направят забележка, че говоря с такива думички, но... Ей, при мен е нещо различно. Много години съм живял извън България. И за съжаление не съм имал голяма част от 17 годишна възраст до в момента 24, което са 7 години. Голяма част от това време съм говорил повече английски език, отколкото български. Просто защото съм живял в Австрия, който не знае, живял съм в Германия, в Швейцария, живял съм в Англия. Постоянно съм бил на някъде в Щатите, бях половин година. И така се случва, че говоря повече английски. Не забравям български. Българския просто ми се маха навика да използвам тези думички. Става една шлокавица, говоря хем български, хем английски. Кое в края не, според мен, ако ме разбирате, не е проблем. Си не ме прави по-малко българин, първото на което е. Но някои хора просто обичат да се заяждат, да се хващат за такива неща. Да не изпадам в подробности, да тренираме. Трето движение за деня ще бъде тибар рол, както казах, а само че ще бъде с облегалка. И след това минаваме към още едно рол движение, което ще бъде машина. Моята любима машина на Starbucks в тази зала. И после минаваме рамена и трицепси. Загряваме. Загряваме. Ще сложа 4,5, не 5. Миналия път сложих 5 и не стана. И сега няма стане. Тъй, че... Защото седмиците варят, тремболона не е влязал. Нямам такава сила. Имам сила, но не е чак такава, в която да се позволявам да правя чак такива тежести на абсолютно всяко упражнение. Тъй, че дори да смъкна с 10% на следващото упражнение, няма да стане по-неяк. Но ще направя по-качествени повторения. За сметка на това. Така че его лифтинга малко на страна и да правим хубави повторения с хубави време. То много макеф. Обичам да дънжан. Много ще ми липсва това място. Много ще ми липсва. Вайба, приятелствата, които са тук. Неописуемо е, хора. Неописуемо е. Ако не се тренираш в такава зала, не мога да ви обясня. Колко ви приемат като един от тях. Въпреки че примерно тук всички са мюсюлмани, аз не съм мюсюлмани. Се чувствам като на свои води. Окей. Давай. Аре, 6 долу. Изи. 3. Давай. 4. Браво. Давай. 5. Още бе. 6. Аре. Давай 7. 8 можеш. Можеш. Помагам да се за рак. Давай още. 9 плюс 1. Помощ от валката. Перфектно. Точно те исках. Усетих го. Отказ. Това е егото настрани. Дигам ми правилно. Това е упражнение номер 4, към което минаваме. Последното упражнение за гръб за днес. Тук работя high repetitions. Както казах, този eagle roll, както му се казва на Cybex, върви по много хубава корда, която просто таргетира lower lat много добре. Затова тук се стремя, остава съм му като последно и правя повече повторения. Гледам 12-15-15-20 в този диапазон ще е. Така че сега ще направя първа работна серия, където ще целя 12-15 и после съответно ще направя баков. Всичко базово е направено, да, basically. Да. И сега в момента вече, след като е навлязла тази кръв в гърба, искам да доизпомпя и да го усетя хубаво, да усетя всяка една фибра как работи. Да, много е симпла тренировката за гръб, но
Имам два пъти гръб в седмицата. И реално първия ден е понеделник, в момента е четвъртък, така че са минали 3 дена, откакто съм тренирал гръб. Вторник, сряда, даже 2. Вторник, сряда и четвъртък пак го правя. Но просто е разпределен обема както трябва. Затова много ми дръпна гръбът тази година, просто защото почвам го тренирам два пъти, разпределям обема както трябва и селектирам хубави упражнения, които да посещам гръба си, възможно е много. Я купам. Минаваме към упражнение номер 5. Задно рамо, веднага след гърба, да завършим горната част, понеже бар рола много вкарва цялата горна част на гърба, така че в момента търси, което е напрегнато. В момента, който мога да го доизтощя, веднага почна с задно рамо. Принцип, който знае, съм обяснявал, че съм фен на повече рол движенията, на гребаща движение за задно рамо, но в момента ще го направя като бътърфлай, като флай движение, само че го направя едностранно. Като това, което ще ми видите, което правя, е една идея за да го усещам повече задното рамо. Понеже задното рамо пак много хора имат проблеми с контрактирането му, аз го правя едностранно. И като го правя едностранно, си изнасям тялото малко на страната, на което рамо работя. В случай, ако правя дясното рамо задно, си изнеса цялото тяло малко по-назад на дясно на седалката и ще дърпам перфектно така. И дърпате от лакът, разбира се. Не. Целият кълт трябва да влезе тук, силно иска да ударите някой. Слакът назад. Е, това трябва ви движението. Мислете си как ще се ударите някой или нещо слакът назад. Това ви движението. Ще направя 3 серии. Една средна, т.е. 10 до 12, тежка 6 до 8 и най-лека 15 до 20. Обратна пирамида, смесена по-точно. Почвам от средно, ниско, средно, най-високо, най-тежко. Горната част. Сега, по план, и аз следя план. И аз имам проблема, просто някой път трябва да си я преглеждам 2-3 пъти, защото не помня. 1000 неща имам в год. 3 серии средно рамо, 3 серии трицепс. Ай, не верим, какво ще правя на средно рамо. Мисля да правя скейбъл. Скейбъл ще правя с къв. Та, мисля да направя супер серии рамото с трицепса, просто защото, нищо няма стане. Пак, какие разнообразия е хубаво да правиш от време на време, да се почувстваш малко аутов, да излезеш от нормалното, което правиш, да направиш на разнообразието, интересно. Искам да направя супер серии и без това тренирам рамо 3 пъти седмицата, не мисля, че ще е нещо лошо. Добре. Просто правя едно допълнително упражнение, препомпващо за трицеп, защото машината е хубава. 12-15 бройка на 2 серии. Аз съм кръстен с децата. Всяко лето.
Здравейте, YouTube, и добре дошли в продължението. Сега сме на Абу Даби Airport и сме 3 часа по-рано от полета ни. Just to make sure, че се прибираме на време. И всичко ще е наред. Единственото нещо за сега поди да стана е, че Uber-а до тук излезе нереално скъп, което не знаех, ще излезе чак толкова скъп, но излезе 220 лева от Дубай до Абу Даби. Понеже летим от тук, понеже кацаме в Букурещ, не кацаме в София, а до Букурещ лети Абу Даби. Така че да. Общо взето, тренировката беше страхотна, много добре мина. Отидох втори път до туалетна. Yes! Точно на летището. В момента корема ми е плосък и пребран, и вакуумът ми е страхотен. И всичко се получи перфектно. Хапнах, имам още две хранения, което е най-тъжната част от цялата работа, че в момента е 5:40 и аз трябва тези две хранения да ги направя до 3 часа сутринта, когато кацаме. Тоест ще ям следващото горе-долу, като тръгваме, към 9-10. И след това ще ям един час преди да кацнем. И това е филма. Прибираме се, ще почиваме, защото вече... Аз окей съм. Имам да направя още малко крачки, ще обикарам тук малко да се направя крачките. Трябва да се стоим в дефицита. И да, това общо взето, това беше Дубай. Един месец в Дубай с нас. Надявам се да сте харесали целият експириенс, който ви показахме и клиповете, които качихме. От тук нататък какво следва? Следват много интересни неща. Това беше с месечния престой в Дубай. От сега нататък следват други неща, но за това нещо ще има отделно видео, къде ще има апдейт. Какво става, понеже сега идват състезанията. Това не означава, че спираме. Напротив, почваме и даже почваме още повече, по-редовно, по-сериозно. Нацкаме още повече, ще имам 9 букнати полета в Wizz Air. 9. Всичко е букнато, остава само да летим. Така че да, хора, га ще направя малко чекинове с клиенти и ще почивна, защото имаме 3 часа до полета, така ли иначе това е предостатъчно време за да свърша малко полезна работа. Ще се видим после.